Добре, понеже както той час това втори път читам. Добре, Джиджи. Момчета, забудали сте се, нали? Адко, браво. Готови се ти? Национал! На победа! 1, 2, 3, национал! Да, всички. Готара! Национал бе 13 и... Браво на той! Дари, стой! Стой, близнак! Берг, така! Стой, Берг! Ай, Дари! Добре, поемия де! Какво печели бе? Играй, бе! Давай го, кажи го. Его преси, моли да се преси до уши. По-меки. Може ми поземи остри, бе, да стане рикошет. Айде, Берг, да върви, не я губи! Тръгвай, бе! Айде, Криси! Алекс, ставай. Върви, дръжте, прес, него прес. Чакай, малък, можеш ли да сменяме? Можеш ли? Браво те, дай. Дай, Вики, играй. Пускам се играш. Не. Тъча! Играй. Играй, бе! Играйте, бе! Близнак, отивай! Дари, Берг вътре, Теди готов! Айде, близнак! Да не оставяме открита топка така! Бояне, стига я ритър, бе! Надигравай се, близнак! Надигравай се, момче! Браво! Дай близнак настоятелен там, бе! Сега сме на ходом всички! Внимавай, Криси! Като натискай, бе, по-рано, бе! Добре, правилно, само по-бърза работа с кръка да изкараме по-бързо, да няма риск. Забрани вътре, Берг Ноно. Така, Дари, отивай! Абе, сами ще си вкараме голове. Дай би знак. Отивай, Берг! Остра! Бояне, скъсявай до последно, нищо, айде. Бояне, знаеш какво трябва да стане? Бояне до него, бе! Отивай до него, бе! Зелено. Каре, бати, каре. Да, те са майона. Пак. Кой спие? Бояне, ти си, бе! Добре. Съдейска топка, момчета. Подражда изпълняват. Айде, момчета. Ти ли ще играеш? Виждам, че ти играеш. Топка и играеш. Малко по-назад. Номер 9 е твой прес. Давайте, играйте. Вие сте национал, нали така? Дай близнак! Дай Криси! Спираме преди да сме отишли в единоборството по-настоятелно там. Ей, Бояне, слушай ме мене, ей, Бояне! Ай, стига, има си треньор, мани ги тия родители, бе. Гледай си човека, Теди! Завърши! Браво, Марико! Варе, тръгвай, бе, близнак! Стой събрани, Берки, Дари, стой събрани! Така!
Знак събирай назад. Бояне не. Сега. Делай. Браво, Берк! Хайде! Браво! Дай ми знак, тръгвай! Тръгни с нея, тръгни, гледай пространство! Долу си я бута и не добягва, ей. Спокойно. Браво, момчета, ай здрав, ай здрав! Айде, Дари, съберете с Берг! Виж колко си голем, трябва да ви правиш тези неща вече. Ай ми знак, дай ми знак, дай ми знак, дай ми знак! Добре, почивай, почивай, така. Дари и Берг много сте назад, оставаме много пространство. Браво, Дари! Ставай, Стъпи, бе, Криси! Дай, отивай, има пас назад, Бояне, излез, бе! Теди, излизай! Ние сами си го правим да има пространство. Газ! Забираме вече! Его бих, там. Его. Гледай, преси, его и два. Айде, можете, здраво! Това лайф къде е? Да, не е лайф. Качвай ги в канал. Имаш ли акредитация тук? Не. Той още един месец преди турнира. Да. Имах, нали? Виж са, аз това питам. Теди, 10 двама, бе! Ай, стреляйте, бе, там няма място, бе. Добре, да. Теди, идвай! Знак, отивай, ляво крило. Ангов ляв бек, Мариков ела от дясно десен бек. Хайде, Алекс отива дясно. Малко излизи. Мора па той. Добре. Седми номер, по-назад, седми номер. Национал, по-назад. Дайте, момчета. Да върви спокойно. Подигравай се, Алекс, смело. Браво, Берг. Алекс, отиваш смело в тялото. Срещай. Трети стъпваме. Браво, Боянчо. Това е недопустимо там. Бавна реакция там. Втори път. Ей, Дари и Берг. Бавна реакция преди Това не добавка. трябва да става там. Близнак, виж човека, близнак! Браво, Тонка! Добре отклони, браво. Пепо, дай игра! Айде, Алекс! Не се изхвърляй, така, пас назад има, добре, стой събрани, Берки, Дари! Винаги сме двама на един средата. Браво! Национал, подай топката да мога да изпълнява център. Айде, момчета, зад центъра. Ей! Дай, пояй, Павел. Ти си напред. Я да имаш.
Айде, близнак, заспали сте! Пепо, двама! Браво. Никой не следва! Ай, спряхме да играеме, бе! Вътрешната, иначе много отива на гол. Момчета, да играеме освободено, няма страшно, айде! Криси, айде, кажи, бе, Криси! Стоиш, топка, айде, Абе, момчета. Криска! По него си двама на един сте, какво трябва да му кажеш да ти я даде или той да те види, бе? А играйте футбол, стига смери, бе, така! Не подай игра! Ако му стиеш. Браво, Джиджи! Играй! Слез! Натиснете, бе. Само вътрешната. Пепо, слез, колко си навътре! Слез и близо до боя! Така, да върви бързо! Спокойно! Браво, Петка! Имай спокойно, тръгва Янек! Малък, не. Още няма. Идва. Спокойно, свалете я. Бен смело! Браво, бе, Джиджи! Вътрешния, служи вътрешния. Дуспа. Перфектен. Бояне, взимай, Бояне! Дай малко, изпълнявай, дай. Тони, по-напред. Дай, че родителите тук изтират. Пепо, слез, точно така! Айде, трима сме сега там! Играй. Срещай! Алекс, отвори широко. Пепо искай, Пепо, ето, Давай. Играй. Пело, близнак. Внимавай ръцете, близнак, не мира комака, бе! Давай. Айде, момчета, не сте се събудили, обяд стана. Давайте. Назад. Надиграй се, момче. Пело, Алекс, ставай! 100%. Дай малко. Сменявам това. Чакай, бе. Алекс, можеш ли, Алекс? Дай ми ръка. Сменявам ли, казвай. Може. Дай ми това. Добре. На стара стена или ти я далеч. Пепо, взимай. Стена. Добре. Чета. Покажете нещо, значи. Момче, колко човека остана? Айде, всичко е наред, айде, спокойно ще играе футбол. Как? Всички остана, бе. Бен линията на защитата, Бен. Сивай на линията на защитата. Ангов! Вижте, бе! Остана ли то? Добре. Не бе, копне, само ще ги преварим, бе. Ай, стегни се, Пепо! Гледай на терена, давай. Може от 100 пъти един път да не го изпреваря, ама това ситуация изисква Браво за тази игра в центъра. Постоянно сте двама на един там. Браво. Ръцете, 8 номер. Давайте. Айде. Браво, Алекс, точно така. Айде, Алекс. Браво. На тебе, давай на там малък. Давай малък, давай. Пепаре, повярвай си, тъпне.
скъсявай, Давай, давай. скъсявай бързо. Добре, Алекс, супер реакция, виждам те. Браво! Айде събирай, Алекс. Браво! Сега ако питаш треньорите, ще кажат, че те са го научили на това. Вихрен, идвай това. Вихрен, идвай. Вихрен! Момчета, Айде, Вихрен, да. чакаме сигнал, момчета. Смяна. Вихрен да дойде, бе, Кала, отивай. Давай, малък, влизай, влизай. Дари, отивай ляво крило, Кала, Кал в средата. Давай, бе, давай, да възстановиш малко. Кала, смилай. Идва. Не, бе, не сте, бе! Какво да помагат? Има монтаж, бе, Пепо, имат... Момчета! Искай, топката не можа. Ай, тук. Пепо, всички следваме удара. Кой ще изпълнява? Кой ще изпълнява, момчета? Да, ще е тази. Чакай сигнал. Момчета, виж кой ще изпълнява. Яне, за да не стане... Мини пред зелен, бе. Тук ако имате право да стане тук... Ай, Пепо, се бориш ли за топката? Добре. Никой да не влиза. Така. Право тя. Смяна. Айде, пред, давайте. Начинал смяна, нали? Милене. Пепо иска да вие желание, чули? Мони! Ване! Чули? Малко! Давай засили малко, бе! Дай ключи на втора, е! Давай! Буби! Напред! Буби! Яне, активен. Ще трябва да насити зоната да затвори. Там няма хората, ще трябва. Пепо, да игра на тъча. Първи път да Готов. Айде, Криси! Айде, бе! Пак бе, вкарваш я, ето я. Нищо, Боянчо, спокойно, айде. Бояне! Не я вкарвай вътре, Ангов 5 минути седи и чака, готов, те ме разбраха всички. Играте един друг, е така стало. Вие сте като кифли, аре играйте. Стига сте се карали и си подайте топ. Пепи, да не те ангажирам, извинявай. Да не те ангажирам. Бояне, нямаме... Бори се! Бояне, това е много бавно. Аут! Бояне! Перфектен. Събуждаме се, айде да Перфектен. бързо, бе! Седми номер не влизай. Ангов, показвай! Крис, Айде бързо! Алекс, да ги ръка. Дари, гледаме матча, Дари! Бояне! Бояне, гледай, Дари! Бояне! Имаш ли? Корнер! Перфектен Димитров. Тръгва. Ние седиме и гледаме. Абе, един не скочи, един от тримата не скочи. Айде, кажи му де!
се! Нищо, спокойно. Алекс, ела при мене, бе! Бързо ела при мене, бе! Не сме хванали. Добре, да ме това не интересува. Да. Како аре, Добре, играйте си играта малко си. Повярите, тримата отзад не мога да вършите два паса. Тръгвай, Алекс. Не мислех, че може да седеш в групи или резултатите. Не, нищо. Добре. Гледай отърваване от топката, бе. Това ли ти играта? Ай, момчета, събудете се. Какво е? 8 номер. Бука такава. Ангов готов. Гледай фланга, Дари, слезде. Супер си, Криси. Ти си Мока. Идвай, Пепко, идвай, Пепко. Да, Мока, почитай. Браво, Бояне. Алекс ще тръгне, Алекс. Ще тръгне. Тони! Той си е да си може да засилиш, защото ти как да се засилиш. Долу я свалете. Какво ви става, бе? Разиграй, бе. Разигравай, пак. Назад, Тео. Браво. Стига, Алекс. Повъртя, Маноле. Още, Стиви, дай вариант. Стиви, Сам си! Шестица. Стивай. Браво, Михайло, браво, Стиви. Пепка, дай линия на паса. Ръцете. Сега готов ли си? Алекс, готов. Може ли в моментите в игра? Това не е правилно. Добре, браво. Перка, риска, бе. Перк, ще играме ли? Айде. Стой, Маноле, дай назад. Его, Манол, бързо. Давай, ти изкарва от Стиви. Дай вариант, Стиви. Давай, бе. Тео напред. Не назад. Вътре вкарай. Алекс, стой така. Берк, айде имаш 10 метра. Берк, Криси, гледай човек, Криси. Тео, простичко, бе, тук, бе. Смяна. Пепела, Адиала, Чакайте, Тони, никой да не влиза. Стиви, Никой. давай. Правим го хубаво. Маноле, Милица, трябва нападател. Михайлов, ляво. Давай да се играе. Айде, раздвижи малко. Че си се изпустил, давай. Значи до човека. Няма сигнал за подновяване на играта, още бяха на терена, затова казвам по-бързо. Изпълняват на ново тъча. Пепи, дай пак. Браво, Пепо, много добре го правиш. Браво. Почвите ли фер? Много добре тичаш с него. Браво. Играем, момчета, хайде. Алекс, отваряй! Давай! Нищо, Берк. Ставай горе. Ставай, че те води. Берк, идвай, Берк, айде. Дана.
Пазиш бе, Пепо. Кала, айде по-активен и ще вземеш бе, Калуянчо. Браво, Кристи, надиграе се двама. Добре, браво! Бе подалече. Бояна, стъпка, не отстъпвай. Застана! Застана беше! Но, понеже сте професионалисти, тук е вар да се изиграе ситуацията. Застана! Добре, дай по-напред, малък, дай по-напред, по-напред. И родителите и те го видях също, нали? Правилно, правилно. Идеален си малък, давай топката, застана. Бехте изтегнали, добре, давай. Браво, айде знак, може да се. Да, точно това, което ти кажеш. Да, те взимат крил някъде, като видят най-доброто и го взимат. Близо, моля да застанеш за него, близо. Пепо, виж и като си близо, как става? Близо. Топир да има, топир. Скачай. Бояне, що си на ходом, Бояне? Добре, Кала, пак. Давай, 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 давай. Може ли да върши връзка? Не бе, играй бе, играй бе! Браво, Джиджи! Признак играй, ще ги вържиш после. Браво. Браво. Здравейте, браво, момчета, браво! Браво и на снимачния екип. Браво. Как си е 13 номер? Браво, момчета, дай педе, дай педе. Дай пек, ще видите пак съдята. Защо съм твои засада? Моето момче, ти беше засада, как да ти си Ама той не е... Не, този, който избяга тук, дето я вкара, беше засада. Просто чакаме да се изиграе ситуацията, ти да вкараш, разбираш ли? Ти в мъжки футбол. Абсолютно. Ама тук няма